Още една крачка, Къде ме водиш? давай. О, вече един час ме разкарваш. Тук леко се завърти. Нали искаш да сложа света в краката ти? Исках, да. Ами, ето го. Заповядай. Тази гледка направо спира дъха. А този тристаен апартамент ти показва изумителни гледки от всички стаи. Намирам се в чисто нова сграда с АК-16 на 4-ти етаж от общо 5. В чисто нов, обзаведен и готов за нанасене апартамент. Имотът е много слънчев и е с изцяло южно изложение. Състои се от дневна, 2 спални, коридор, тераса и баня. И тук всичко е готово. Направо се нанасяш, без допълнителни инвестиции. Само си вземаш пантофите и започваш да се наслаждаваш на тази изумителна гледка към цяла Варна. Този апартамент ще те накара да се почувстваш като господар на света. Мони, какво правиш? Хареса ли ти гледката? Почувствах се като истинска кралица. О, радвам се.